Животът е като книжка за оцветяване. Линиите и очертанията може да са зададени, но ти решаваш с какви цветове и нюанси ще ги изпълниш. Може да гледаш на тези форми и контури като на ограничения или като на основа за лична интерпретация и свободно себеизразяване, в което да вложиш своето творческо вдъхновение. Ти решаваш какъв ще е сюжетът на твоята картина, каква техника ще приложиш и каква ще е твоята палитра. Светли тонове или тъмни, топли или студени, ярки или матови. Ти решаваш кои бои да смесиш, за да получиш точния нюанс, който отразява най-добре твоята истинска същност. Ти решаваш кое да подчертаеш, на кое да наблегнеш, къде ще се появят смели акценти, къде натискът ще е по-голям, къде ще се развихриш с дръзки категорични щрихи, какво само ще загатнеш, деликатни светлосенки. Може би ще предпочетеш загадъчен графит, изящен прозрачен акварел, мек и нежен пастел, или пък смело ще покриеш платното на живота си с гъсто и плътно масло. Ще експериментираш ли с различни текстури, ще добавяш ли нови елементи, ще създаваш ли нови слоеве? Може да се осланяш на шаблони, да правиш корекции и ретуш или да оставиш всичко да следва своя естествен ход в свободна игра на цветовете. Ти решаваш дали ще работиш с деликатност и внимание към детайлите или ще се оставиш на порива на спонтанната експресия. А ако имаш колебания, понякога ръката ти потреперва и все още търсиш своя индивидуален стил, неподправен, неподражаем и автентичен, и имаш нужда от разширяване на палитрата и подкрепа в това свое търсене. Аз съм насреща, за да те придружа в тази вълнуваща игра на цветове и форми, в процеса на творческо себеизразяване, в свободен поток от енергия и креативност, за да разгърнеш своя талант в целия му потенциал и животът ти да бъде ярка и неповторима картина.